Министерството е решило, че му трябва някаква услуга, избрали са си някаква фирма изпълнител, направили си обществена поръчка, разработила някой нещо. Само, че тази услуга по никакъв начин не си говори с услугите на другите министерства. Нещо повече. Извинявайте, Петър Анастасов от Остров Крит, от Сдружението на българите, каза, че в момента подобно нещо се разработва за сайта отделно на Министерство на вътрешните работи. Точно така. Ето това е трагедията тук, че всеки е правил нещо на парче, а софтуерите не са оптимизирани съвместими, съвместими да си говорят помежду си и фактически ние всеки прави нещо на парче. Това приключва. Ясно. Държавната агенция ще централизира цялостно усилието в сферата на електронното управление. Тъй като днес по едно стечение на обстоятелствата е този доста рехав протест пред Министерството на здравеопазването срещу въвеждане на пръстовия идентификатор в здравеопазването. Но по-голямата тема е именно за това как стават трудно реформите в България. Кой се съпротивлява срещу реформата в здравеопазването? Конкретно здравеопазването ми е трудно да кажа кой се съпротивлява. Най-вероятно статуквото, тези, които са свикнали да се прави бизнес в здравеопазването по един начин и пренареждането, подреждането, изсветляването, изчистването на този сектор, естествено им пречи на тях. Но според мен е по-принципно трябва да ги погледнем нещата. Сега този протест... То винаги, когато правиш реформи, ще има хора недоволни. То това е естеството на реформи и за това се правят и трудни, защото обикновено има съпротивляване, има страх, има дезинформация много сериозна. Сега се притесняват хората, ще им вземат електронните, ще им вземат пръстовите отпечатъци. Извинявайте много. Какво честно казано, държавата вече ги има тези отпечатъци. Поне тези от нас, които имат новите биометрични лични документи, спокойно държавата вече ги има. Така че няма тук нещо, което да се нарушава или нещо, което да се нарушава повторно. Не, така не, и така, е текстно, така, е така и така ги има. Но аз самия никога не съм бил толкова голям почитател на пръстови отпечатъци за идентифициране в болницата. Още повече, че стана дума вече за електронния идентификатор, който според мен е един доста по-добър, сигурен да, и неплашещ механизъм. Това е и не знам този, тези пръстови отпечатъци кога ще влезат, дали ще влезат много по-скоро преди това. Но това е универсално решение. Разбирате, ние сега ако направим идентифициране с отпечатък в Министерството, то пак ще е малко на парче, защото няма да може да се идентифицирате но, пред МВР. Пари ще изтекат до тогава. Да, разбирате, точно че за това според мен това е хубаво да има един идентификатор, еднократен разход разбрах на държавни пари. Защо реформаторите не излъчиха свой... Влизаме, как да кажа, в голямата тема за номинациите. И преди да стигнем до президентската номинация на реформаторския блок, предстои тази седмица в сряда. Мой гост в студиото ще бъде Менда Стоянова, председателката на финансовата и бюджетната комисия. Предстои в сряда избора най-сетне на новия председател, в случая председателка на комисията за финансов надзор. Защо реформаторския блок не излъчи свой представител? За своя кандидатура за КФН, за Комисията за финансов надзор? Напротив, ние имаме предложение за зам-председател. Съответно, с нашата електорална подкрепа разпределението на силите някакси е логично. Най-голямата партия и управляващата мандатоносителя да посочи отговорника, който да бъде за една от толкова важните комисии и регулатори. Е, добре, обаче логично е всеки да се бори за top of the top, за председателя. Да, по принцип е така, но ние обичаме, когато се впускаме в битки, да е ясно какво може да се случи в тях. Нещо, което е предначертано, че няма да избере твоя кандидат, няма смисъл за олимпийски принцип само да гориш имената на хората. Това... Поне това аз го виждам така. Mm-hmm. Това важи ли за президентската надпревара? Не, това е съвсем друго. Това са избори. Ние като политическа формация, според мен, сме длъжни да участваме на всякакъв вид избори. И се радвам, че вървим в посока да имаме собствена кандидатура. Вижте, за мен по-важно от конкретното име, а около реформаторския блок, нямате съмнение, има доста читави и като количество, и като качество хора. Така че ние няма да имаме проблем да изберем нашия кандидат. По-важното беше да се обединим около няколкото ключови неща. Че дясноцентристка личност, личност с дясноцентристка визия, че е консенсусен човек и обединител, което в контекста на случващо се по света, някакси ние така инстинктивно напипахме това, което сега всички повтарят, но
На нас ни трябва обединител. Какво значи обединител? Обединител, това значи... Значи това е като първо, доброто и злото в света. Първо, всички искат доброто. Всички искат обединител. Някой да сте чули някъде, дори и Тръмп започна да става, да става не, обединител. Не знам, сега ще въвежда визи с Франция и Германия. Не знам точно как обединява това. Не визи, само да, защото аз го казах, но засилен... засилен граничен контрол е точната дума. Хубаво, пак е повече разделя, отколкото обединява. На микро ниво първо да обедини нас вътре в реформаторския блок. А моя приятел и ваш чест гост, Гроздан Караджов, съжалявам, цялото ми уважение, ние сме с прекрасни отношения, но той не е обединител. Той е човек, който търси целенасочено конфронтацията. Такъв е неговия маниер. Имаме нужда от такъв тип хора, но това не е обединител. Защото не може да обедини най-малко хората вътре в реформаторски. А това е най-малкият проблем. Кажете някой от познатите имена, който без да го номинирате, би бил обединител. Защото нали, видяхте тази информация, че номинация е имало и на Сакскобурговски. Да, така е, от левицата. Всеки гражданин в истинския смисъл на думата. Велислав Минеков би бил обединител според мене. Дори Георги Ганев би бил обединител много повече, отколкото някой, който те не го избраха Георги Ганев в фискалния съвет и в фискалния съвет го избраха. Както и да е, това е, няма значение. Но граждани същинския смисъл на думата, равно отдалечен от всички. Така че после този тип човек да може да събере и подкрепа, дай Боже, от нашите партньори, било то и ГЕРБ, и Патриотичния фронт. Защо не? Това, най-важната задача на президентската кампания е да нямаме ляв президент. Това е много добре, ключово и много важно. Тъй като прескочихме времето, само с едно изречение. Обмисляте ли варианта да бъде вице-президент от реформаторския блок? Не знам такива разговори. Добре. Да са говорени. Ние играем за балотаж на нашия кандидат.